Аз съм българче. Аз съм българче, обичам. Обичам ястребици, маркуджици. Да. И какво? Суджук на скар с вино Тодоров. И грено вино. Да. Да. Друго обичаш ли? Обичам мечо. Мечо и меченцата. Да. Около него. Да. Добре. Мечонче. И множеството меченценца. Гледай какъв кеф е тук. Хората са парзулят, а ние диваците седим тук само и зяпаме. Следващия път отново се качвам на ските и става Марк Жерарделли. Да. Да. Ставиш Какво? Петър Попангелов. Имам такова лекарско предписание. Да карам колкото се може повече ски. В паузите, когато не играя тенис.